Здравейте, приятели и любители на кафето! Аз се казвам Виктор, или по-известен като Виктор Брюс Евривер, или Виктор, който си прави кафе навсякъде. И в днешният епизод ще ви разкажа за един много лесен и популярен метод за направа на кафе напитка на открито. Това е аеропресата. Ето го именно самото устройство. Предполагам, щом гледате този канал, сте чували за него, не е нещо ново за вас, но аз ще ви дам една малко по-различна перспектива, защото пак съм тук в дивото и ще направим кафенце именно в такива условия. За мен тези уреди са направени да се използват сред природата. Вкъщи има много опции, сред природата не толкова. Защо този уред е толкова универсален? First of all, I want to apologize to my international friends. Dear friends, this will be entirely in Bulgarian language. Sorry. И защо това е подходящо за носене навсякъде и направа на кафе? Първо, много е просто. Това е едно бутало, една голяма спринцовка, без остър върх, разбира се. Имаме капачка, в която се закача филтъра и това е супер просто устройство, гумен уплътнител, по-скоро силиконов уплътнител, спринцовка, направена от специална пластмаса. Мисля, че последната версия, тази Clear, както се води, е направена от Tritan. Сега не знам точно дали така се произнася, но високотехнологична пластмаса, без вредни, отделяне на вредни вещества от нея при загряване. Тъй, че може да сме спокойни за това. И сега да започнем приготовлението на нашето кафенце. Както много пъти съм казвал, най-важното нещо за хубавото кафе е хубаво кафе. Значи започваме с прясно изпечена арабика от известен регион, така нареченото Specialty Coffee, или кафето на третата вълна, на хората, които наистина се интересуват от напитката. Тази напитка за тях е много повече от метод за събуждане сутрин и така нататък и така нататък. Тези зърнца съм си ги изпекал сам. Това е аеробно кафенце от Колумбия. Имат много приятен аромат на киви, защото при ферментацията са добавени плодове, а именно киви. Аз лично много харесвам киви и много ми допадат точно това вариант. Така, абсолютно е странно да се носи везна на открито, затова ви предлагам, но аз тук съм с везната дошъл. При мен нещата са доста така, как да кажа, крайни. Но най-добре да си ги премениме в контейнерчета вкъщи по 20 грама. Значи аз обичам рецептата: 20 грама кафе, 200 грама вода за аеропреса, много простичка и инвертиран метод, т.е. пълня там, където се слага филтъра. Но след малко ще видите всичко това, аз ще направя целият процес. Да си измеря първо зранцата. Както казах, прясно изпечено хубаво кафе. Използват ли се филтърни методи? Този не е точно филтърен, той е смесен. Задължително с хубаво кафе, защото всичко негативно веднага отива в напитката и може би от миналото, затова и в България така имаме едно негативно отношение към филтърните кафета, защото наистина, когато се правят с некачествени кафе зърна, с робуста, то е наистина неприятно за пиене. Но сега, така, да си измерим 20 грама. Сериозно количество, така че става за събуждане и за цял ден преход в планината. След едно такова бустерче, спокойно може да тичате цял ден. Измерих си зранцата. Аз си нося и кафенелачка. За мен най-доброто е директното смилане преди приготвяне. Тежка е 300-400 грама. Трябва да се прежали и ако сте тръгнали на дълги походи, може да работите и смиляно кафе. Смилането за аеропреса е много сходно с едрината на смилане за така наречените еспресо, направено с крема диск, или малко по-едро от едрината за истинско еспресо. Така че дори готови пакети от магазина, ако в крайен случай няма откъде да си купите по-добро кафе да вземете, едрината ще ви отговаря. Те са най-често направени точно за домашни кафе машинки, псевдо еспресо, които използват разпенител. Ще ви покажа едрината след малко.
сега да си смелим зранцата. Тук едно зранце тръгна да си ходи, но не, ще го върнем. По приближение може да се ползват и някакви мерки на самата мелачка, но плътността е различна, едрината на зърната, всичко става много условно. Пак да кажа, в едни такива планински условия или някъде в други хубави места сред природата може да се направят някои приближения. Не сме си вкъщи, може и без весна, може и без много неща. Важното обаче е хубаво да е на зърна. Продължаваме сега с метода аеропреса и смиване на зърната. Гласил съм предварително едрината, се малко ще на камерата все пак да покажа за какво става въпрос. Смиването ще е около 1-2 минути. Може и да го превъртя, може и не, за да не ви досаждам с чегъртане. Сега след като се е спиляло някакво количество, ще да ви го покажа. То си личат на отделните зранца, нещо като захар, едрина или по-едро отколкото за еспресо. Така на ръката, не знам сега тук как ще стане, но айде да видим. Така. Ето, вижда се. Айде, ще си го върна, защото ще го използвам и продължавам смиването. Не е критично към едрината, като е еспресото. Нагласителите си един път мелачката за пътувания, за аеропреса, приключвате с настройките. Така че това отношение също е много удобен уред. Прост и лесен за работа. И тежи малко. Слагате го в куфара и сте готови. Няма да пиете някъде неизвестни кафета, капсулни кафета и така нататък. Ако сте си любител, фен, маняк дори да го наречем, това си е много важно да си станеш, да си направиш едно кафенце, след обед да си повториш още едно кафенце и дори и вечер. Иначе аз пак се намирам край моето любимо село Падала или Падала. Времето малко се е намръщило, но все пак е добре. Щом не вали, всичко е точно. Пък и да вали, ето това е хубавото на живото предаване, че не очакваш какво ще стане, интересно е. Сега мелим. Малко се разприказвах, извинявам се за което. Така, докато меля, аз обаче ще сложа и водичката. Водичката аз знам колко да налия за 200 мл. Тук на моето си канче. Вие също, тя водата е една и съща, така че вие също ще си го научите. Тъй, запалваме ракетата. Използвайте винаги добри котлони, защото могат да ви подведат по-елементарните и някъде да чакате на високо вода. Съм чакал на връх Ботев 30 минути. Край ми се отви кафето. А то не е и толкова висок връх, нали, но кофти котлон, кофти бутилка за газ, само бутан, който не може да се изпарява. Трагедия. Но така се учим, бе. Айде още малко да смелим и водата ще ни завре. И правим си кафенцето. Аеропрес. Днесният епизод е посветен на аеропресата и препоръчвам на всеки пътешественик и човек, който обича да пие хубаво кафе в командировка, да си вземе една такава машинка. Не са много скъпи, но не са и много ефтини. Се струват примерно 80 лева за тая пластмаса, но това е положението. Хората са си го измислили, имат право да си го продават колкото на техни излизат сметката. Но карат по много. Аз имам 3-4 аеропреси, нито една не се е развалила. Напукват се, тук не по-скоро не се напукват, изпадат цифрички. Оплътнението може да трябва да се смени, който също се продава като резервна част, но държат много да. С една може да си изкарате години. Ето, готови сме с смляното кафе. Без да си даваме зор, тъй като е по-едро от за еспресо и жена може да върти мелачката, никакъв проблем в това отношение. Тъй. Харесвам инвертирания метод, защото ми е по-удобно за работа в по-съкати места, така да го нарека. Тъй. Ще трябва да го закрепим някъде. А може би тук. Добре, да добавим сега
Вече смененото кафенце. Водичката много след малко ще стане. Ето. Така да се види горе-долу. Уха е невероятно. Ако може да го усетите. Шегувам се, разбира се. Само да видим къде ще го закрепим. Не съм си направил домашното да си намеря място подобно. Че все пак и вие да виждате по нещо. Освен е тук да рискувам. Хайде, дано. Имаме устойчиво температура на водата, в никакъв случай над 92 градуса. Първите балончета, като изгледат, за мен е добре. Аз не обичам да пия филтърни кафета с висока температура. Вече ги виждам, така че гасиме потлончето и правиме първото вливане. Около 1/3 е достатъчно за първото вливане. Няма нужда от никакви специални канички. Може да се излива от кана, дето е за гореща вода стандартна. Широко отвора, няма нужда от движение, всичко е, нали, разбъркваме след това хубаво това, което имаме в аеропреската. Аз използвам винаги някакви екзотични баркалки, каквото си скъсам от природата. Тук е изсъхнало някакво растение. Не знам дали е правилно, ама ми харесва. Така да го кажа. Хубаво да се смесат двете неща. След това нашата баркалка става компост и отлита от скалата. И време е да си напълним догоре аеропреската. Сега някои хора разбъркват и след това. На мен ми е абсолютно достатъчно с едно разбъркване. Така, това са 200 мл. Както казах, силничко става кафенцето. Сега ще ви покажа пак. Да се полее, разбира се. В момента реагира. Около 1 минута му е достатъчно да си взаимодейства с водичката. След което слагаме филтърчето и обръщаме в чашката. Аз филтърчето и сега мога да го сложа, то не ми пречи. Дано да не го духне вятъра само, защото ми се е случвало многократно. Хоп. И чакаме. Мисля, че минаха поне 30 секунди. Още малко и сме готови. Това време да събера малко инвентар. Днеска съм с тази стоманена чашка. Обикновено ползвам стъклени, въпреки че грам не е практично, но е красиво. Но днесното видео е малко по-различно с цел обучение. Даже и не толкова обучение, така с цел да се съберем феновете и да си говорим за кафе. Аз не мисля, че показвам нещо за пръв път. Въпреки че сред природата всичко е по-различно. И така, мисля, че сме готови за ефекта на буталото. Обръщаме нашата аеропреска. Още едно така разбъркване. И важното нещо тук в случая е, нали, важното е да се натиска плавно и по-скоро си отпускаме така тази част на тялото върху буталцето. Айде! Птичките ни пеят през това време. Много е важно да имаме хубава гледка за пиенето на кафе. Сред природата ни трябва хубава гледка, птичките да ни пеят, да не ни вали по възможност. Така. Това сега малко задуха. Това е живо предаване. Съскане накрая, когато доближава филтъра буталцето. Обръщаме и сме готови. Имаме едно прекрасно
силно кафенце за старт или продължаване на деня. Ето, така искам да ви го покажа. Ще си взема даже и стойката, да видите къде сме. Така. То, освен да седна сега там на скалата и да си го изпия, благодаря ви, че бяхте с мен до края на това видео. Надявам се да ви е било полезно и ако имате някакви коментари свързани с метода аеропреса и обичате ли да пиете аеропреса сред природата, напишете в коментарите, може да се запишете за моя канал, то изцяло свързан с тематика за кафето. Всичко, което може да си поговорим за него, ще намерите тук. Кафе, кафе-машини, методи за приготвяне. Виктор Брюс Everywhere. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро!